Eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dun? If hairs be wires, black wires grow on her head. I have seen roses damask red and white, but no such roses see I in her cheeks. And in some perfumes is there more delight than in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music had a far more pleasing sound. I grant, I never saw a goddess go. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet, by heaven, I think my love was rare as any she belied, with foes compare. Всеки е чувал за Деня на Земята, за Световния ден на борба с СПИН. Всеки празнува Деня на влюбените. Но днес празнуваме един по-специален ден на любовта. Този на любовта към книгата. А кой е създателят на най-играната комедия на всички времена в световната литература? Кой е човекът сътворил най-крилатите, актуални и използвани до днес фрази като to be or not to be? A fool thinks himself to be wise, but a wise man knows himself to be a fool. Безумният счита себе си за мъдър, а мъдрът знае, че е глупав. На 23 април 1564 година в малкото английско градче Стратфорд се ражда Уилям Шекспир. Рождената му дата съвпада със Световния ден на книгата. 445 години по-късно гениалността му докосва всички нас чрез вечните му творби. Както самият той ги осъзнава. It's not in the stars to hold our destiny, but in ourselves. Не звездите предопределят съдбата ни, а самите ние. Сонетът от Шекспир бе представен от Бетина Джепкова. Следва презентация, която ще ви запознае с живота на Шекспир. William Shakespeare was born in 1564. His father was a local glover and mayor of the town of Stratford-upon-Avon, where William was born. William lived in a time of tremendous instability. The Protestant Reformation threatened devout Catholics like his parents, while riots, wars, and plagues threatened the whole of England and its new queen, Elizabeth. In times of crisis, people turned to the playhouses, both to forget their problems and to understand them. Romeo and Juliet was one of Shakespeare's first conspicuous successes. When he wrote the play in 1594, he had already achieved success in the theatre, but Romeo and Juliet is one of the first plays from which Shakespeare got a positive review from his critics. As Plautus and Seneca are accounted the best for comedy and tragedy among the Latins, so Shakespeare among the English. Witness his Midsummer Night's Dream, his Love's Labours Lost. For tragedy, his Richard III and his Romeo and Juliet. Francis Meredith. Беше конкурс за есе на тема Shakespeare is not of an age, but for all times. Участваха ученици от 9 Г и 10 Г клас. На трето място в конкурса са есетата на Симона Янева и Ахмет Ахмет от 9 Г клас. Второ място заеха Юлиана Лазарова и Александра Друмева от 10 Г клас. Есето на Яница Христова от 10 Г клас спечели първо място в конкурса. А сега сме подготвили кратък квиз за вас. Надявам се комедия на английския драматург. В нея е отново една от водещите теми, както и други произведения на Шекспир, е темата за любовта. Според Шекспир, only the people in love live, others just exist. Живеят само влюбените, останалите просто съществуват. Действието в Сън в лятна нощ се развива в Атина и в близката гора. Всичко започва с това, че ръката на Хермия е обещана на Деметрий.
а тя е влюбена в Лизандър. От друга страна Елена е влюбена в Деметрий. Хермия и Лизандър решават да избягат от града, защото строгият баща на Хермия я заплашва със смърт. Идеята да се срещнат през нощта, те разкриват и пред Елена, която от своя страна решава да каже на Деметрий. Освен четиримата влюбени, в гората са и Оберон, царят на елфите, неговият помощник Пък и Титания, царица на феите, които обичат да се играят с любовта. Тук мина. Тя го люби, той е мразен. Пръсни го изтори така, че като види първа в нея да се люби. Ще го познае, но си дрехи от Антима. Ще бъде Оберон, слово. А сега нека да поспим. Що му скриеш биклики, тия в любов да заплати. Събуди се, що ме близко. Иди се. Тук да си починем Хермия, ако си съгласна. От този мър легло за мен не става. Ще би могло да сме една душа, едно легло. Не, скъпи мой, бъди разумен от мене, по-далеч си от мъсти. Че момък нравствен и мома смелива, да прекалява с близостта не бива. Спокойна нощ, до седмица, да свечи в тебе, любовта към мен. Както каза господарят ми, той е в дрехи на господ Артима. То значи, че отида влюбената в теб мома. Нея там сама, смело снягала бурката да полегне до ръката на безстрастния любим. Ето, ще му заплатим. Пръс в тези очи магия, те отворена врата ще стоят за любовта. Стига, стига! Пусти да ме преследваш! О, не ме остави в тъмност. На кой е там? Лизандър, ранен, убит, заспал. Лизандре, ако ти се говори. Не, Хермия, Елена аз обичам. Кой няма брана да смени с гълъбница? Не дей Лизандър с мен се подиграва. С Богом си кръщата. Спи, Хермия, с теб Лизандър няма да записа. Решение, що му взима, той е твър. Елена ще го има свой дозвър. Лизандре, Боже помощ, къде си? Беше тя хубава си, Събуждаме от цвет. Удобно, хармоничният ти образ. Признавам тук, че любя само теб. Момък е жесток, напръскай с мъкия зок. Да, ако беше заспал. Това е той. Родаш проект. Не, той е тя, момъкът е друг. Махни се все и ти се го убил. Не съм пролял като на Лизандър. Не искам да видим дали той да е мъртъв. Няма да е следам такова спомня. Кой ще стори обучил бързо? Кого си пръснал с най-свирия сок? След миг и половина да си открива Елена от Антима. Мълчи, видим моя път. Стрела да злядски лък. Пръсвам ти в очите двете, скъпо много отпресение. Щом тя тук си яви, ние да се влюбиш ти. Еленушке, мой господар, ще поставиш ли да я зърне? Що да не? О, Елена! Богиньо! Нимфо! Съвършенство! О, жало, срам, това ли ви остава? Селена да се правите забава. За Хермия, съперниците знам. Лизандър, задръж Хермия! Аз вече не я любя. Елена, Сърцето ми сега обърна се към прекрасната Елена. уважете. Виж нивата си, идва там. Измамница ти ли сте, чеме, ти храна на хора. Ти няма здравост нито сдържаност, ти лицемерна кукла. Кукла, изтъкнала е ръста си пред моя. Колко се глупави тези смъртни. В училище пее се с космача, пуснете ме. Разкарай се, чудже. Това е все от твоето нахалство. Може би нарочно правиш безобразие. О, не, цари на сенките, не бе нарочно. Търсят място за твой, вървим по плечи. Труда с брачи, по плечи с брачи. Как да видиш гърдак, който се спят, после прозили цветите в познатни очи. Град и село. Тук и там, маля, малък, голям, глупав, умен. Всички знаем как да ги купе.
там. Но любовната лудост още властва в гората. Искаш ли да хапнеш? Обич моя. Че да хапна? Защо не? Сукове, с кой отказва? Сеща известно коленко спане. Нека всички го оставят на мира. Добре, аз ще те прегърна нежно. Как те любя, как за теб нея. Тогава Оберон съзря възможност за отмъщение, но го и обхвана съжаление. Щом вече прибежава момчето, ще помахна по времето на делението ви. Както беше, пак бъде, виждай както по-преди. Моя Верони, безумен чуден сън. Влюбила се бях в Макаре. Там, вижи любимия ти. Ела с мен, кралице моя. Дай ръка. След като накрая пък успява да изпълни точно нарежданията на царя, всички се влюбват, кой в когото трябва. Пиесата взеха участие Георги Бакалов, Петя Янкова, Христо Харитонов, Веселин Семерджиев, Илияна Павлова, Радина Шамбурова, Кристин Тотева и Дечко Петров от 9 и от 10 клас. Днес с помощта на двата класа с класни ръководители Павлина Калчева и Мария Димитрова, сценарен екип Даяна Стойчева, Симона Янева, Юлиана Лазарова и Иван Николов и озвучител Петър Софев ви представихме честването на най-великия писател на всички времена Уилям Шекспир. И накрая ви изпращаме с още една от великите сентенции на Шекспир. Love all, trust a few, do wrong to none. Обичай всички, вярвай на малко, не прави лошо на никого.